Какво следва от тук в политическия живот на страната? Възможните сценарии коментираме с политолога доктор Любомир Стефанов и експерта по комуникации професор Росен Стоянов. Здравейте! Здравейте! Добро утро! В дилема съм дали да си говорим за третия мандат или по-скоро да си говорим за новите избори. Вие кое бихте определили като водещия сюжет в момента? Ако позволите една закачка съобразно събитията от последни 24 часа, моята дилема е дали да си говорим на ти или на вие, но това е само за настроение. Събота да сутрин. Продължим на вие. Разбира се, винаги. Да, случиха се неща, които поне според моето скромно мнение коренно преобръщат представата ни за това кой е в политическата игра в последните дни. Именно не толкова избора на господин президента на БСП, която да получи третия мандат, колкото краткото му изявление преди да връчи папката в кабинета. Какво прочетохте между редовете? Господин президента си позволи лукса, може би защото има самочувствие, че няколко обиколки напред пред другите потенциални, още неизвестни кандидати за президентските избори, позволи си лукса да започне да губи хора, които го подкрепят и харесват. Защото категорично в рамките на тези 5 години за пръв път се самоидентифицира с БСП, с техните ценности, с произхода им, с миналото и съответно даде една заявка, че той са те. Доктор Стефанов, съгласни ли сте да цитирам само част от това негово обращение? Партията изповядва ценностите свобода, солидарност, справедливост. Партията е тази, която е проявила най-голяма откритост, диалогичност, но най-важната причина са хиляди почтени социалисти, които лично познавам. Несъстоятелно по съществото си. Това е за мен проява на политическа недалновидност, тъй като на мен идва на приказката българската за стомната. Мисля, че и тук се ме казва няколко пъти. Един път стомна за вода, два пъти стомна за вода, третия път нищо няма. Пролетта опита, не стана. Аргументите му бяха известни преди да връчи мандат на БСП и сега. В репортажа ви се видя. Едни и същи хора се извървяха в рамките на 3 месеца през президентството да си говорят с него на предварителни консултации. Чуги, познава ги, знае какво може и какво не. Или най-малкото интуитивно вече усеща. И въпреки всичко, мандат на БСП. Какво е обяснението обаче за това тогава? За мен обяснението е, за съжаление, куртуазия, а тъй като те го припознаха като кандидат за втори мандат още пролетта, преди редовните парламентарни избори. И оттам нататък това вече тясно партиен танц, който абсолютно съм съгласен, вреди на имиджа му на надпартийни, равно отдалечен от всички политически лидери, тъй като в един момент, когато партийната централа, която те номинирала, ти става любимата, защото ти имаш да връщаш хипотетично, казва някаква публична услуга, това политически е нехигиенично, в крайна сметка, или ако е допустимо, както виждаме, че е, тогава те отказва другата ти претенция. Ти си човек с партийна кандидатура, с партийна номинация и няма да обясняваш повече на всички, че всички са ти мили и драги. Помогна обаче ли попречи това връчване на третия мандат на БСП? Защото виждате, че по всичко личи, че ние вървим към трети избори. Тоест, жест ли беше това или по-скоро тежест? За мен, имал съм и възможност да го казвам и в други така публични изяви, интервюта, БСП катастрофира два пъти в рамките на тази година. Предстои, може би, и клиничната смърт в следващите избори, които предстоят. Президента Радев въобще няма нужда от тази партия, а напротив, те имат нужда от него. И вече вътрешните взаимозависимости, както каза и колегата, някакъв вид куртуазия, може би и характера на господин президент и лоялността му, честта му на български офицер, го задължава да действа по този начин. Съмнявам се, че просто казва, хайде, ето, за пореден път и за последен път да се провалите. Това би било много тънка игра с перспектива. Не е невъзможна, близка е до теория на конспирациите, защото това вече ще е края на настоящото ръководство. С оглед на онези приказки, че нещо около него бълбук, че някакви проекти са започнани, може би паралелно се развиват. Предстои да видим, разбира се, рано е да се каже, както сме свикнали да споменаваме най-малкото, защото не знаем кой ще застане срещу него от другата страна. Очакваме две кандидатури. Тази на ГЕРБ за президентски избори и тази на, да го кажем, дясното политическо пространство. Но ако говорим за шансове за кабинет в рамките на този парламент, на коя партия трябваше да даде според вас мандата президента, за да има поне някакъв теоретичен шанс все пак да се стигне до правителство? Демократична България и Изправи се БГ, ние идваме в този ред.
тъй като това са формациите, които показваха, че имат позиции, имат принципи, но намират начин да ги изкомуникират и да намерят допирни точки с останалите или поне да ги създадат в рамките на дискусионния формат. БСП не е, за съжаление, според мен, известна с това, че е диалогична формация, има си своите червени линии и говори точно с този ултимативен тон, който според мен допада до някъде на Станислав Трифонов и е някъде там в ДНК-то на поведението на неговата партия дълбоко заложен, да не се чува нищо друго, след това, което ти бранчи в собствената глава. Демократична България обаче толкова пъти влязоха в спор с Има такъв народ. Партия, която, не знам, до вчера или до предишни седмици, все пак беше в хипотезата на потенциален партньор. Щяха ли те да имат възможност да седнат на маста за преговори с тях след всичките тези караници? Да, разбира се. И тук не става дума за някакъв исторически компромис. Спомняте си този израз, кога бе роден в една коалиционна структура. А става дума за нещо друго. Господин президента, ако искаше да заяви себе си като, да кажем, социално ориентиран, може би близък до лявата идея, в която поне социал-демократическия аспект няма нищо лошо, можеше да провиди такива хора и в Изправи се ние идваме. Там има представители на лявото. Дори бих казал, в Демократична България има политици с такъв уклон, да кажем либерален, най-малкото зелените. Хайде да не говорим за Да, България. Тоест, можеше да намери тънката нишка, която да върже логически неговото действие. Оттам нататък вече, разбира се, с получаването на този мандат, точно в този ред, евентуално Демократична България или пък Изправи се БГ ни идваме, можеше да се проведе един по-стойностен, може би не със сигурност ефективен, но по-зрял разговор, по-реалистичен в този преход между абсолютната неизвестност какво правим и потенциалното, възможното съставяне на правителство. Сега, тук и сега вече нещата са категорично към избори. Това щях да ви питам. Остана ли поне някаква хипотетична малка надежда и в каква посока да се стигне все пак до някакво правителство с мандата на БСП? Ако разглеждаме нещата, както сме тръгнали песимистично, трябва да цитираме Данте и надежда тук всяка оставете. Не, не смятам, че така. Винаги има някаква искрица надежда, но заявките, които сме чули до този момент, събота сутрин не ми дават основание да смятам, че не отиваме към избори. А да допълня колегата, президентът направи това, което направи и по една друга логика. Тъй като разбрахте най от началото на предната седмица, че всички са опозиция, защото нямаме управление и никой не иска да участва в него. Смятам, че президента може би до някъде имал едно много така интуитивно усещане да легитимира БСП като най-опозиционната опозиция. Тъй като запомнихте и Слави Трифонов, и неговия проект идентифицираха партии на статуквото. Впоследствие БСП се разсърдиха, че не били припознани като опозиция на ГЕРБ, ама резултатът на 12 години показва, че те не са и опозиция, защото ако бяха в първи момент, когато ГЕРБ са слаби, би трябвало да спечелят. Не само, че не спечелиха, отидоха трети с потенциал за четвърти, пети, т.е. виждате тренда, не като в обратната посока разпознаване от гражданите. Това може би е последно усилие. И оттам нататък нещата се нареждат. За съжаление, отиваме на още едни избори тази година парламентарни. Знайки, че говорим в една много голяма хипотеза, все пак, ако се започне преговор за някакви личности, въпреки така изказаната неподкрепа от страна ГЕРБ, от страна Има такъв народ, има ли някаква фигура, която някой би могъл да предложи, която да консолидира поне партията на протеста, поне за премиер? Със сигурност ще бъде любопитно и интересно най-накрая да видим банката кадри на тези политически субекти. Експертите, които са дали съгласие да бъдат припознати като подкрепещи определени политики, защото не е само политика, има и политики, това е, нали, задочен отговор на колега вчера, и идеология най-вече. На нас всички ни се ще да видим кои са онези можещи, знаещи хора, които са решили дългосрочно да вложат своето име в някакви партийни пристрастия, не ми политически планове, за да може най-накрая да е ясно кой с кого е. Всеки да каже, аз съм консерватор, либерал, социалист или нещо друго. Извинявам се много, за сега поне това размиване на пластовете, на словете, че няма оляво дясно, по-скоро вреди, отколкото да ориентира най-вече избирателите в България. Според вас ще се стигне ли въобще до предложения на имена? Ще има ли хора, които ще се съгласят да бъдат в един проект, кабинет, който има толкова малък шанс да бъде избран?
Не смятам. Аз не виждам човек, който има политически аспирации или пък има някаква кариера за себе си в момента в една лодка, която не просто е пробита, ами е и на сушата да тръгне някога да плува към светлия хоризонт. Просто ми изглежда абсолютно нереалистично да се намерят такива имена и те сериозно да бъдат предлагани и обсъждани в публичното пространство, когато позициите на основните агенти са ясни. Не, не, не. Има телевизионни формати, където три пъти нека натиснат бутона, четвъртия глас няма никакво значение. Е, тук сме в същия сценарий. Просто няма как да се случи тази работа и вместо да изнасилваме нещата, да търсим смокинови листа, да влизаме в пореден кръг на някакви публични перверзии и обговаряния на вече дълбока втръснали на гражданите тези, тази да го опитаме още един път това упражнение, пък третия път да надезе късмет. Всички политически партии обаче казваха, не е добре за България да има нови избори. След това всички партии казаха, цитят, не, не, не. Политическия интерес или националния интерес надделя в рамките на този парламент? Винаги политическия прагматизъм надделя. Това е абсолютно ясно. Вижте един интересен момент обаче. Така го е измислил, как да го кажем, законотворец. Парламента решава кога ще са президентските избори. Той задава датата. След което обаче, още повече в този контекст, в който се намираме, президентът пък решава кога да бъдат изборите за парламент. Още повече сега връчвам мандата. За една седмица трябва да има кандидат за министър-председател, но след това структурата и състава може да бъде разтегнат така. Какво виждате, че вие? Господин президентът така да напасне нещата, най-удобно за него да се структурират поредността на изборите. Защото да не забравяме, че президентските избори са в два тура. Надали някой ще победи още първия. Тоест имаме три ходения да гласуваме тази година. Тъй, че там математиката ще е много интересна. Какво е вашето допускане? Лично аз смятам, че две в едно няма да играе добра роля за нито един от играчите, нито в партиен аспект, нито в кандидат президентски. И поради техническите причини, с нуждата от купуване, може би, на още едни машини. Да не говорим, че ако е само една, там объркната ще е абсолютно тотално, най-вече за хората, да кажем, 60+ избиратели, тъй, че ще бъдат разделени. Въпросът е и в тайминга, защото имаме кампании, те ще се припокриват. Едната свършва, другата започва. Ще стане един наистина хаос и ще се наблюдава с особено любопитство как ще могат да се справят тези хора, най-вече с посланията. И на финала съвсем накратко, ако може да кажете, ако има трети избори, очевидно или възможно е натам да вървим, кои ще са според вас печелилите и загубилите или оставаме на същото ниво? Да продължа логиката. Тя наистина обвързана с това с президентските избори. Как ще бъдат динамиката, флирта между Дондуков и парламента? Въпросът е, кой ще успее да обърне внимание най-сетне на реалните послания от господавателите и ще започнат да градят коалиции предварително, а не следварително, тъй като следварително изгорените мостове трудно се възстановяват. И от вас последни думи. Да, наистина, яснотата, прозрачността, предварително кой с кого, този път би трябвало да изиграе своята отразвяваща роля. Надявам се да е ясно преди, а не след това да достигнем до същата патова ситуация. Благодаря ви, доктор Любомир Стефанов и професор Росен Стоянов в студиото на Свободи се.